Интересната рубрика на Ева Костова, числата на седмицата следва. Информация за това колко сме били, какво сме работили, какви са били изборите. Да чуем любопитните факти за начина на живот на българите от преди повече от век. Данните в числата на седмицата днес вадим от дебелите архиви на най-старата статистика. У нас Ева Костова вече е готова да ни разкаже добро утро. Добро утро и от мен. Прелюбопитни са данните, които са вълнували българите тогава. Макар и немалка част от темите да са ключови за живота ни и днес. Това, което сега наричаме Национален статистически институт, си има своя прародител. Той се появява на бял свят през 1881 като статистическо бюро. Нуждата от информация за живота в числа прави така, че някъде тогава се провеждат и първото преброяване на населението, на чиновниците, на сградите, на поземлената собственост и на добитъка. Прилежно събрани всички тези данни са публикувани в първия статистически годишник на Царство България. Годината е 1909. Годишникът се състои от 525 страници, а информацията в него е разпределена в 16 раздела. Изданията, както и всички следващи до 1944, са двуезични на български и френски език. Сега да полюбопитстваме какво точно е имало в него. Започваме с населението. Данните са от 1908 година, тъй като, както се случва и днес, годишника се публикувал на следващата година, след като те бъдат събрани и обобщени. В вече Съединена България през въпросната година са живеели малко над 4 милиона и 100 хиляди души. Мъжете, за разлика от сега, са били повече от жените или по-точно с около 80 хиляди повече. А числеността на населението се проследявала веднъж в началото и веднъж в средата на годината. Така откриваме, че само за половин година населението в страната се увеличило с 31 хиляди души. Ако сравним с последното преброяване у нас през 2021, ще видим, че сега процесът е обратен и населението не се увеличава, а дори намалява. И дори с повече, отново за половин година. Най-многобройни тогава са били домакинствата, съставени от 5 и 6 члена. А тези съставени от 2, което е средният брой лица в едно домакинство днес, са били по-малко дори от домакинствата, съставени от 6 или 7 души. Най-голяма част от семейството са били най-малките – децата до 5 годишна възраст. И техният брой може да видите, който е, само да го намеря, около, даже над половин милион. Близо 80% от българите са определили за свой майчин език българският, 13% турският, а близо 2% са посочили за роден гръцкия. В градовете пък са живеели доста малко хора. Едва една пета от населението. Грамотността в онези години все още е била постижение за малцина. На всеки 100 души едва 28 са били грамотни. Можели са да четат и да пишат. Като грамотните мъже са били 3 пъти повече от грамотните жени. Най-много грамотни хора е имало в София и Търново, а най-голяма част от тях са били деца. Повече от половината от децата на възраст 11-12 години са били образовани. Над половината от населението е изкарвало хляба си с земеделие, лесновъдство, гледане на животни и птици. Следвали са заетите в сферата на търговията и в производството на облекло, обуща и тоалети. Имало е повече воденици, отколкото училища, а след жилищните сгради най-многобройни са били дюкяните и кръчмите. И накрая нещо, което ни вълнува особено много през последните години. Времето. В годишника са налични метеорологичните данни на 6 от тогавашните окръзи. София, Плевен, Лом, Варна, Пловдив и Хасково. Отчетен като най-топъл през 1908 е бил 16 август в Плевен с температура от над 41 градуса и половина. Като най-студен пък 13 януари в София с температура от минус 20 градуса и половина. Средната годишна температура е била изчислена на 11,3 градуса, като тя е с 1,6 градуса по-ниска от средната за миналата година, например. Макар и доста любопитно, всичко казано до тук е едва една микроскопична част от статистика, съхранявана на хартия повече от век. Статистика, която всъщност е история в числа. Нашата история, която съвсем скоро ще бъде достъпна за всички. Сега
Вижте как. 1880-та, когато в България се провежда първото преброяване на населението, прародителят на всички следващи статистики. Днес, близо 150 години по-късно, данните от него все още се пазят на хартия. Съвсем скоро обаче ще можем да ги прочетем и онлайн, тъй като Националният статистически институт започна да дигитализира фонда си от над 1 милион страници. Поддържаме 19 градуса денонощно целогодишно. Всичките публикации са обработени със специални разтвори. Соня Златанова полага грижи за най-богатия ни архив от числа вече 30 години. Днес именно тя прави така, че всяка седмица нови 1500 страници от него се появяват онлайн. Започнахме от най-старите, защото смятаме, че те са най-ценни, най-трудно достъпни и постепенно преминаваме към новите. Освен изданията с преброяванията и стенографските дневници на Народното събрание, сред най-богатите на информация са статистическите годишници. Всеки от тях съдържа стотици страници. Този е от 1931. Изданието е физически увредено и се изисква много внимателна работа, за да не нанесем допълнителни щети. Спускаме стъклото над хартиения носител, за да хоризонтираме добре двете страници. Абсолютно всички издания до края на 19 век са изключително ценни и редки издания и те са нашето богатство, защото дават ясна и точна картина на младата българска държава. Население, раждаемост, смъртност, селско стопанство, образование. Ние предоставяме не само информация за България, предоставяме информация за много страни по света. Тъй като поддържаме библиотечен книгообмен с над 70 статистически офиса по цялата планета. Всъщност, дигитализирани издания тук е имало и преди, но за пръв път ще бъде възможно да поровим из историята в числа и да търсим само това, което ни е нужно, чрез ключови думи или данни. За Здравей България, Ева Костова.